и беше спиран формално заради имунитета, с който разполагаше до днес господин Росен Плевнелиев. Сигнала, който сега е написан, той е изготвен от моя юридически екип в Европейския парламент, заедно с няколко професори по икономика от Германия. По техен съвет ние няма да разчитаме само на българските институции. Става въпрос за измами, които са вършени с съучастието на много хора. Смятам, че тук става въпрос за организирана престъпна група. Дори сме и сложили така едно име, не за да обиждаме някого, а за да ви покажем образно за какво става въпрос. Ние сме нарекли тази група Гвинити. Гвинити, защото те действат през плетеница от офшорни фирми, както въшките общо взето застават в косата на човека и там не могат да бъдат махнати без да се пострижи човек. По същия начин те са действали в продължение на много години. Основните лица на това ОПГ са Росен Плевнелиев и Иво Прокопиев. Замесени са десетки хора, техни служители, секретарки, сватове, роднини, баджанаци, жени и включително фигури, които аз някои от тях ги познавам от 20 години и съм учуден, че са били част от тази организирана група и в момента са попаднали в тази новата партия, която направи господин Прокопиев. България. Да, България. Кои са тези хора? Аз примерно съм шокиран за Юрий Катанов. Той беше мой служител преди 20 години, разбираше от баскетбол, с прекрасни езикови познания. Първата му трудова работа е при мен. И аз сега го виждам, че той е бил изпълнителен директор на Autofinance Holding и също така е участвал в измамата на Кварцерке. Това е една немска фирма. Измамата е за над 5 милиона. Аз мога да ви разкажа, но не искам да влизам в подробности, защото другата седмица ще бъде запозната немската прокуратура. Не, че нямаме доверие в българската, но тук медийния и така политическия рекет срещу прокуратурата беше много сериозен. И аз да ви дам един личен пример. След като бяха внесени сигнали срещу мен, аз бях проверен. Аз имам европейски имунитет. Той е по-голям от имунитета на Плевнелиев. Но въпреки всичко НАП влезе в къщата ми, в дома ми, при децата ми, направи щателна проверка. Първата беше така доста набързичко, за да фанат изборите. Втората продължи близо 2 години. А пък за господин Плевнелиев се каза тогава, че не може ли да го проверяват, защото имал имунитет. Няма нищо общо съдебния имунитет с данъчния. Когато ти не си плащаш данъците, може да си президент, но трябва да бъдеш проверен. Та в случай ние ще информираме немската прокуратура, ще внесем сигнала и там, ще информираме всички европейски институции, защото става въпрос за лица с особено голяма власт, които могат да пресечат, а пък и знаете, че нашите прокурори и нашите данъчни не са, как да кажа, от най-смелите и като прочитат някаква публикация,